Сряда на 17 юли. Добър вечер с новините. Започваме с водещите теми накратко. Арест и обвинение за 20-годишния Кристиян Бойков за хакерския пробив НАП. Операторът на летището в Мюнхен печели концесията на Софийската аерогара. Армия, полиция и жандармерия се включват в борбата с африканската чума по свинете. Обвинения за петима от задържаните директори във фонд Земеделие. Те са разследвани, че са помагали на бизнесмена Миньо Стайков да източва европейски средства по оперативни програми. При разследването е установено, че един от арестуваните е раздал през последната година с договори за заем общо 1 милион и 800 хиляди лева на фирми, в това число на дружества, предлагащи бързи кредити. От същия човек са иззети и два луксозни автомобила, един от които скъпа бронирана лимузина. Тя е била оставена на съхранение в гараж в дома на Стайко и Миньо Стайкови в столицата. Трима от обвинените са на свобода срещу парична гаранция. Останалите двама са задържани за 72 часа, докато прокурорите решат дали да искат постоянен арест за тях. Двадесетгодишен младеж от Пловдив ще отговаря за хакерската атака срещу НАП. Към момента Кристиян Бойков работи в столична фирма, която се занимава с киберсигурност. Днес е бил задържан на работното си място, остава в ареста за 72 часа. Той е с обвинение за неправомерно копиране на компютърни данни от сървър на приходната агенция. Това е Кристиян. Днес 20-годишният младеж, завършил търговската гимназия в Пловдив, е най-известният хакер в държавата. Оказва се обаче, че още като ученик той прави пробив в системата на Образователното министерство и показва в реално време на всички младежи как да си променят оценките в електронната система. Историята му тогава разказва журналиста Илиян Велков. А днес ученикът вече работи в компания за киберсигурност като експерт с основна дейност тестове и одит на информационни системи. Момчето получи похвали за способностите си и от премиера. Явно образованието става все по-добро, защото особено в сферата на IT технологиите имаме истински вълшебници. И ако може, защото са много млади, много кадърни, просто както вчера, като задържахме един от хората, просто такива тежки киберзащити, толкова мощни познания, знания, умения, че това ако работи за държавата, в същото време работи и за частна фирма, точно в тази сфера, но просто уникални мозъци имаме и много е важно да намерим начин за такива, Горанов, да имаме възможност да плащаме повече, за да могат да ги ползват и службите, а и ние самите, за да не ни нанасят такива щети и след това да им се повдигат обвинения, а да ги привлечем да работят в полза на държава. Просто кило вълшебници. Невероятни способности. Според сайта Traffic News, Кристиян е арестуван в офиса на дружеството, където работи. По първоначални данни, фирмата няма общо с хакер-атаката. Младежът обаче вече има обвинение за компютърно престъпление, в което са копирани и разпространени огромен масив от данни на близо 5 милиона български граждани и фирми. Кристиян е уличен за пробив в системата на НАП, след като разследващи открили следа от негов профил в един от разпространените файлове. Според прокуратурата, атаката е извършена срещу информационна система, която е част от критичната инфраструктура. Става дума за класифицирана информация, която накърнява личните данни на огромен брой българи. Затова държавата ще търси има ли и други виновни. Течат процесуално-следствени действия и ако се установи конкретна вина и отговорност на експерт, тя ще бъде консумиран. Това мога да ви кажа. Оставката на шефа на НАП. Аз коментирам, ако се установи вина на конкретно лице. Оставката на шефа на американските служби след WikiLeaks не я видяхме. За сега Кристиян е в ареста за 72 часа. За подобно престъпление законът предвижда лишаване от свобода от 5 до 8 години и глоб до 10 000 лева.
Летище София с нов концесионер. Консорциумът Soft Connect с летищен оператор Мюнхен е избран да стопанисва летището през следващите 35 години. В замяна държавата ще получава такса от 24,5 милиона евро годишно. Гергана Найденова сега с подробностите. Консорциумът Soft Connect е новия концесионер на летище София с водещ партньор летището в Мюнхен. Това обяви транспортният министър Росен Желязков преди броени часове на специално изявление пред медиите. Консорциумът Soft Connect е избран сред общо 5 кандидати, като всички те били предложили изключително добри оферти, подчерта министъра. Още подробности вижте в следващото видео. Победителят над преварата ще управлява летището в следващите 35 години, а компанията трябва да построи нов трети терминал до края на 10-та година на концесията. Победата на консорциума Soft Connect се дължи на достоверността, устойчивостта и предлагания модел за развитие на летището, обясни транспортният министър. Оферти в процедурата са подадени от петима участници. Всеки от тях със значителен опит и необходимата професионална репутация. Със свое решение от днеска съм определил за концесионер на гражданско летище София за обществено ползване, публична държавна собственост, участникът консорциум Soft Connect с летищен оператор Мюнхен. Той е класиран на първо място с 86,12 точки. Победителят предложи годишно концесионно възнаграждение от близо 25 милиона евро или 32% от размера на общите приходи от всички дейности за текущата година. Плановете предвиждат увеличаване на пътниците до 8,8 милиона до 2022 година. Планирано е да се направи ремонт на терминалите 1 и 2, както и открит паркинг за автомобили. Предвижда се изграждането на нов трети терминал на обща стойност 608 милиона евро. Той ще бъде разположен на около 800 метра от станцията на метрото и ще има 11 местостоянки. Разстоянието от летището до самолета ще се минава пеш от пътниците, а не по ръкав, заради предпочитанията на ниско бюджетните авиокомпании. Ще бъде построен и нов паркинг за 1459 автомобила. Договорът с новия концесионер може да бъде сключен в 15-дневен срок, считано от днес, а решението може да бъде обжавано в 10-дневен срок пред Комисията за защита на конкуренцията. Това е информацията по темата от тук за сега, колеги. Гергана Найденова за новия временен собственик на летище София. Комисията по отбрана ратифицира договора за закупуването на 8 изтребителя F-16. Цената за тях и цялото необходимо въоръжение и оборудване е 1 милиард 256 милиона долара. В момента обаче Конгреса на Съединените щати е в процедура на одобряване на помощ от приблизително 60 милиона долара, с което цената реално ще заплати България ще падне на под 1 милиард 200 милиона. В цената е включено и наземно оборудване, против сделката се обявиха от БСП и Воля. България не се е отказала от Volkswagen. Правителството ще продължи да се бори за изграждането на завод у нас. Миналата седмица се появи неофициална информация, че автомобилният гигант е предпочел Турция за инвестицията от 1 милиард евро. Официалното решение обаче все още не е взето. По последни данни, такова се очаква в средата на август. Докато не бъде подписан договор, България все още има своите шансове да бъде избрана за построяване на завода на Volkswagen. Това, че Турция е избрала да продължи да преговаря преференциално, т.е. Volkswagen с Турция, изобщо не означава, че за нас процесът е приключил. Нещо повече, България е една изключително достойна алтернатива, която се цени изключително високо. Комплекса мерки, които е необходим България да има по-достойно място в автомобилостроението, разбира се, минаващо през производството на цял автомобил, те не се планират, те вече се вземат. Това се прави към момента. Изцяло ново уреждане законово на категорията индустриална зона, два пъти или три пъти по-бързи процедури, за да не се налага да бавим инвеститорите. Създаването на нови индустриални зони, всички реорганизации и сферата на средния курс, професионалното образование, висшето образование, това се прави в момента. Автомобилният клъстер и правителството се договориха за разписване на стратегия за развитие на автомобилостроенето у нас и изграждането на тестово трасе за автономни коли. Базата,
която е собственост на държавата, на летище Доброславци, която в момента е собственост на НСО, ще започнем да изграждаме елементи, държавата и автомобилния клъстър заедно на тестово трасе за автономни автомобили и 5G мрежа. Ще бъде изградена 5G лаборатория, която ще бъде свързана и физически интегрирана към изграждащния от правителството център на суперкомпютър. Целта на новата стратегия е да привлече международни компании от автомобилния сектор, да повиши и броя на родните такива. В момента в бранша са заети 60 000 души. Нова сага с продажбата на винетки. Продажбата на едномесечни електронни стикери за българските превозвачи е спряна, обясни регионалния министър в Народното събрание. Петя Аврамова беше повикана от БСП, за да обясни каква е причината за това. В отговор тя призова левицата да не всява излишно напрежение там, където не съществува. Заместник-председателят на парламентарната група на БСП за България Георги Свиленски поиска обяснение за хаоса, настъпил през днешния ден по българските пътища, а за него сигналът бил получил от превозвачи, които нямали възможност да си закупят винетки за месец напред онлайн. Хаоса с тол системата в момента е пълен, както ви го предсказвахме между другото. Продават се само дневни и седмични винетки. Превозвачите се чудят какво да правят по българските пътища. Моля, господин председател, на основание на не знам кой член от правилника, да поканите, т.е. да извикате министъра на регионалното развитие, да обясни какво се случва в държавата. Свързах се с министър Аврамова и заместник министър Нанков. В момента не са на разположение, защото са в страната, не са в София. При първа възможност ще дойдат. Показа се обаче, че министър Петя Аврамова не е много далеч и не след дълго се изправи пред народните представители. Тя увери, че превозвачите са предварително уведомени, че в рамките на една седмица няма да могат да си купуват едномесечни винетки онлайн. Отлагането на въвеждането на тол системата за тежкотоварни автомобили над 3,5 тона е на базата на постигнат консенсус с представители на превозваческия бранш. И аз смятам, че до края на седмицата Народното събрание ще има възможност да приеме закона на второ четене. Очакванията моите са до 23-ти вторник този закон да бъде придвижен до Държавен вестник и всъщност на 23-ти да бъде обнародван. Моето желание и моята молба към всички вас, уважаеми народни представители, уважаеми господин Свиленски, да не създаваме излишно напрежение. Министър Аврамова уточни, че превозвачите, които вече разполагат с месечни винетки с отложен старт, ще могат да ги използват. Това са новините в сряда. До края очаквайте убиецът Джок Пол Фриман остава зад решетките и още в емисията. Прокуратурата повдигна обвинение срещу нападателя на екипа на Канал 3. Работниците в нелегалната цигарена фабрика край Пловдив остават в ареста. Армията, полицията и жандармерията на крак в борбата с африканската чума по свинете. Само днес в страната са пламнали две нови огнища във Враца и в Търговище. За да се овладее разпространението на заболяването, тройно се увеличават парите за отстрел на дива свиня. Две нови огнища на африканска чума са регистрирани днес във Врачанско и в Албаново Търговище. Освен тях, в страната има още 15 регистрирани в лични стопанства и 15 при дива свиня. Увеличаваме финансовото стимулиране за дива свиня, за отстрел на дива свиня на 150 лева в 20-километровите зони около огнищата. Засилва се контролът на всяка преминаваща кола в карантинната зона. Със сигурност се създадат така неудобства за гражданите, но всички да имат предвид, че всяка една кола, влизаща и излизаща в районите на заразата, ще бъде проверявана. Вече имаме случаи в багажници на коли да установим, че има свинско месо в зоните. Опасността от разнасянето на заболяването, основната са хората. Оказва се, че туристите спомагат за разпространението на африканската чума по свинете. Ние сме в туристически сезон, поток от хора е много засилен. Пика на това заболяване по принцип е юли-август.
Затова се засилва контролът по пристанищата, летищата и гарите. Всички контейнери за смет на територията им ще бъдат дезинфекцирани. Оставка на високо ниво в дирекция военна информация след скандала с изнасяне на класифицирани данни. Директорът Пламен Ангелов е подал рапорт за освобождаване от длъжността. Преди дни стана ясно, че е започнало разследване за течна информация и финансови нарушения в службата. Според събраните доказателства, шефа на военна информация е накарал представител на службата да даде информация на бизнесмен, която пряко засяга неговите интереси. Прокуратурата повдигна обвинение срещу нападателя на екипа от Канал 3. Георги Георгиев е разследван за причиняване на леки телесни повреди, хулиганство, извършено срещу колегите Пламен Петров, Тихомир Георгиев и Радослав Павлов. Председателят на обявилото се за гражданско движение Боец ги нападна, докато правеха разследване за дейността и финансирането на организацията. От държавното обвинение посочват, че на 5 юни в Видин Георгиев е извършил непристойни действия, грубо нарушаващи обществения ред и изразяващи явно неуважение към обществото, като е псувал и отправил обидни изрази по отношение на журналистическия екип на Канал 3. Също така е нанесъл удар с ръка в областта на главата на Тихомир Георгиев, както и удар с крак в областта на слабините и удар с ръка по лицето на Пламен Петров. Припомняме, че екипът ни беше във Видин заради разследване, свързано с финансирането и целите на обявилото се за гражданско движение Боец. Смятаме, че обществото следва да знае отговорите на въпросите. Как с декларираните 447 лева сдружението успява да организира скъпоструващи събития? Предвид контактите на Георги Георгиев с някои кръгове, чии интереси всъщност защитава организацията? Защо приходите и разходите за последните години не са декларирани, както изисква законът? Изчакахме председателя на Боец на публично място, пред офиса му в Видин. Но вместо отговори, получихме единствено обиди и заплахи. Викайки полицията, господин Георгиев се опита да ограничи свободата на словото и да спре разследването ни. А, ще ме говориш ли? Правам ви дава вашата агресия да предпазя себе си и съпругата си. Коя е вашата агресия? Ей, ти дори! Попут си долу, готово! Ти редовен не си, никой не е удръл жена ви! Наведох се си! Никой не е удръл жена си, измислите! Защо си? Вследствие на всичко това, Канал 3 изпрати сигнал до компетентните органи, а в свои позиции Асоциацията на българските радио и телевизионни оператори, Съюзът на българските журналисти и Асоциацията на европейските журналисти осъдиха нападението над екипа ни. Районната прокуратура във Видин е наложила мярка подписка на Георги Георгиев. Окончателно, 11 от задържаните за нелегалната цигарена фабрика край Пловдив остават в ареста. Апелативният спецсъд потвърди решението на първата инстанция, с което трима българи, 7 украинци и един молдовец останаха зад решетките. Членовете на групата бяха задържани на 4 юли при съвместна акция на спецпрокуратурата, ГДБОП, ДАНС и агенция Митници. Разкрити бяха цех за заготовка на тютюн край село Ръжево Конаре с капацитет за обработване до 2 тона тютюн на час, както и фабрика за цигари в землището на село Труд. От производственото хале бяха иззети цигари от известни марки с високо качество и надписи на гръцки за близо 2 милиона и 400 хиляди лева. Задържан беше и тир с нелегални цигари за над 3 милиона лева. Съдът отказа да освободи предсрочно австралиеца Джок Пол Фриман, който е осъден за убийството на Андрей Монов. В мотивите си магистратите посочиха, че няма особена промяна в поведението на чужденеца, въпреки че е излежал по-голямата част от наложеното му наказание. Пол Фриман излежава 20-годишна присъда за престъплението, извършено през 2007 година. Тогава в центъра на столицата австралиецът уби с нож в сърцето 20-годишния студент Андрей Монов. На днешното заседание над 3 часа Пол Фриман и адвоката му се опитваха да убедят магистратите, че престоят му зад решетките е довел до положителна промяна в поведението му. Кръвнината е започната да бъде изплащана, но аз отново казах, че съда се произнесе по документи, които просто не са пълни. Кръвнината се изплаща, но тя просто не са в документите не са в затворническо досие. Защо не е там? Това е вече въпрос, който не би трябвало да се зададе към мен. От своя страна началникът на Софийския затвор Десислав Трайков контрира, че през годините австралиецът многократно е наказван за неизпълнение на заповеди и неподчинение. Съда постанови своето решение, видяхте обективно, безпристрастно, отсъди
каквото е необходимо. Считам, че волята на съда не би следвало да се коментира. От прокуратурата също се обявиха против предсрочното освобождаване на Пол Фриман. С отказа на магистратите той трябва да излежи още близо 7 години зад решетките. Решението може да се обжалва пред апелативния съд. Нова държавна помощ за хората с увреждания. Темата следва в новините. Останете с нас до края, за да разберете и още. Скандал в парламента заради еднократната помощ при раждане. Бизнесът и общината ремонтираха ударена от мълния къща в Казанлък. Правителството отпусна над 125 милиона лева за предоставяне на месечна финансова подкрепа на хората с увреждания. До края на годината се удължава срока за осигуряване на лични асистенти и домашни помощници за уязвимата група. Средствата, които се пренасочват за хората с увреждания, идват от намаления трансфер от централния бюджет към държавното обществено осигуряване. Министрите решиха и да се удължи с 4 месеца срокът на услугата личен асистент, социален асистент и домашен помощник. От тях ще могат да се възползват 12 000 души. С тази промяна се удължава срока за предоставяне на услугите личен асистент, социален асистент и домашен помощник до края на годината. Разходите за това продължаващо предоставяне на услугите до края на годината, по наши оценки в размер на около 14 милиона лева, са в рамките на бюджета на МТСП за 2019 година. С това постановление се одобрява сума от 125 милиона 373 950 лева, която ще се използва за изплащане на месечната финансова подкрепа по закона за хората с увреждания. А родителите на близо 44 000 първокласници ще получат еднократна помощ на есен, реши още кабинетът. Тя ще струва на Социалното министерство около 11 милиона лева. Еднократната помощ за следващата учебна година е определена в размер на 250 лева. Това е размера, който беше изплащан и през миналата година. На днешното правителствено заседание бяха отпуснати 5 милиона лева на БАН. Със средствата академията ще покрие спешни ремонти на свои сгради и други неотложни нужди. Скандал в пленарната зала беляза днешните дебати по първо четене на промените в закона за семейните помощи на деца. Предложението за тях идва от БСП, а новите текстове предвиждат еднократна помощ за всяко второ и трето дете в размер на 10 минимални работни заплати. В ябълка на раздора се превърна всъщност второто им предложение – еднократната помощ в размер на 250 лева, която да се дава на учениците от първи до четвърти клас от социално слаби семейства. Новата порция напрежение от пленарния ден обобщава сега Анна Ангелова. Депутатите казаха не на предложените промени в закона за социални помощи за деца, предложени от БСП, като в тяхна подкрепа гласуваха 76 народни представители, 18 бяха против, а други 76 депутати се въздържаха. Това решение обаче бе предшествено от ожесточени спорове за това, що е то демографска криза и може ли тя да бъде преборена с предложените от БСП промени. Към левицата бяха хвърлени упреци за популизъм и за законодателни мерки на парче, писани, цитирам, по пижама преди лягане. БСП обаче прозряха в това нехайство за бъдещето на българската нация и борбата с демографската криза. Подробностите вижте сега. Социалистите се позоваха на статистически данни за демографския срив и обявиха, че той може да бъде решен с увеличаването на парите при раждане. ГЕРБ казват, те първа след 10 години управление трябва цялостен подход. Ами дайте го, уважаеми колеги. И докато причините за отчаиващата демографска картина могат да се систематизират и отпишат, то за бездействието на управляващи по тази тема няма никакви обясними причини. Имаме безработица от 5,3%, която е най-ниската от 25 години насам. Хората имат нужда от работа, а не от социални помощи. Второто предложение на левицата за помощи за учениците от 2, 3 и 4 клас доведе до нова порция нападки от парламентарната трибуна и повдигна много въпроси. Защо до 4 клас? Защо не до 5? Защо не до 6? Защо не до 7 или до 8 клас? Обяснението в мотивите е, че децата растяли бързо до 4 клас. Нищо подобно.
растежа е до 18 години. Всяко семейство има разходи за подготовка на учебния процес на всяко свое дете, независимо в кой клас записва и учи то. Вие ако смятате, че е по някакъв начин дискриминирани останалите до 12 клас или пък че отпадналите до 12 клас са повече в средния, средния клас, предложете да ги дигне на там. Ние с удоволствие ще подкрепим и с две ръце, аз даже ако мога ще гласувам с двете си ръце за това предложение. По тази тема обаче Обединените патриоти се разединиха. Министерството на финансите казва, че до четвърти клас, ако тези мерки, които предлагат левицата, бъдат одобрени от нас от парламента, на бюджета ще коства 180 милиона 491 хиляди годишно. Айде умножете по 3 до 12 клас, цифрата става годишно около 725 милиона. Не бива да се прави тази сметка. 700, 800 милиона, 140 милиона, 150 милиона. БСП за това са, предполагам, скромни. Те с тези, пак казвам, половинчати стъпки разчитат тяхното предложение да мине. И така, въпреки недоволството на БСП, предложенията им бяха отхвърлени от мнозинството. Въпреки че от БСП апелираха предложенията им да бъдат приети на първо четене, а между първо и второ да бъдат направени предложения от всички политически партии как да бъде преборна демографската криза, депутатите все пак отхвърлиха предложенията им, което се случи и преди два дни на Националния съвет за тристранно сътрудничество, където отново предложенията на БСП за социални помощи за деца бяха отхвърлени. Ани Ангелова обобщава пленарния ден. И още от Народното събрание, Галина Георгиева е новия член на Съвета за електронни медии от квотата на парламента. Тя беше предложение на председателя на Комисията по култура и медии Вежди Рашидов. Георгиева събра подкрепата на 97 народни представители. Против гласуваха 57, 24 се въздържаха. Тя е бакалавър по икономика от Университета за национално и световно стопанство, а професионалния си опит е придобила, работейки в редица медийни и телекомуникационни компании. Към настоящия момент работи в Дружеството за колективно управление на авторските и сродните им права. Изборът се налага поради изтичащия мандат на настоящия член на СЕМ Иво Атанасов. И още днес няколко софийски района останаха без ток, след като електрически стълб се запали. Аварията засегна кварталите Бояна, Киноцентър и част от квартала Манастирски ливади. Огънът е пламнал на булевард България, малко преди разклона за околовръстния път. Пожар е повредил два електропровода. Няма пострадали хора. На мястото са пристигнали екипи на полицията и пожарната. Движението на булеварда не беше спряно, но все още не е ясна причината, която е предизвикала пламъците. Екипите на ЧЕС са мобилизирани бързо да се справят с проблема, а до тогава ще се поддържа електрозахранването по резервната схема. Преди повече от месец две мълни удариха къщата на семейство Иванови в Казанлък. Разрушен беше покривът, а приземният етаж беше наводнен. Възрастните хора потърсиха помощ за възстановяване на имота си. С подкрепата на общината и местния бизнес, покрива на къщата вече е ремонтиран. В тази тежка за семейство Иванови ситуация, община Казанлък пое ангажимент да възстанови покрива на къщата и в рамките на няколко седмици този ангажимент е изпълнен. Дарени са 23 200 лева под формата на строителни материали и труд. Кметът на община Казанлък Галина Стоянова лично контролира изпълнението на дейностите. Каква беше нашата роля? Да осигурим материалите, връзката с хората, които искат да помогнат, с строители и с фирми, да направим организацията с проектирането на конструкцията, да организираме всеки дневно работата тук на място и съответно да осигурим къде да нощуват хората, стопаните на къщата, така че община Казанлък като бюджет не е отделила нито стотинка. На помощ за ремонта на покрива на пострадалата къща се претекоха общо 15 казанлъшки фирми, 13 с материали и 2 строителни. Проблемите, които срещнахме вече, най-бяха от метеорологичен характер. Всеки ден вали, работниците не могат да работят целодневно. Въпреки всичко, съвместно с общината, смятам, че се справихме. Ние успяхме все пак за кратко време, благодарение на добрата организация на общината,
къщата да бъде възстановена напълно. Провирахме изграждането на покрива. Нашата фирма участва с бригада строителна, която извърши ремонта. Собственикът на къщата Михаил Иванов с чувство на умиление сподели, че до този момент подобно нещо в неговия живот не се е случвало. Бях загубил всякаква надежда, че отново ще се върна живота. Нето виждате, покрива е направен и то много професионално, благодарение на бригадата на господин Петър Курдов, неговите момчета, неговите хора. Въпреки лошото време, успяха да направят покрива, който е много важен. Пак ви казвам, от тук нататък предстои същински основния ремонт, но аз съм спокоен, че дори да вали, вече няма опасност. Семейство Иванови е започнало основно възстановителни дейности в горния и приземния етаж на сградата, за да може в нея да се живее. Но според Михаил Иванов това ще бъде един доста труден и продължителен процес, защото е свързан с средства, с които семейството не разполага. Малко преди мълниите да поразят къщата, в продължение на близо 4 години е правен основен ремонт, в който са вложени всичките спестявания на Иванови. Нови мълни и бури поне до края на седмицата не се очакват. Слънчево и топло ще бъде в следващите дни. Прогнозата ще видите веднага след спортните новини с Тони Илиева. Хубава вечер!